2024 госпожица Анна Мария Врачева. Навлиза бъдещето на Карлово. Навлиза младостта с чистотата и надеждата. Емоционалните участници в празничното шествие. Тези, за които празникът е най-вълнуващ, водени от емблематичния за Карлово военен духов оркестър на 61-ва стрямска механизирана бригада с диригент капитан Йордан Илиев. Моля за аплодисменти. Балерините от балетно студио от Гранд Фуете с ръководител Александра Ангелова. Танцово студио на Букарача с ръководител Ева Костова. Вокална група Карло Войс с ръководител Анита Илиева. Детска фолклорна формация Розова долина. Гостуващи ученици от италианския град Осио Сото, както и фолклорен ансамбъл град Санти, Гърция. Както и артисти, нахухили вашите аплодисменти. Заместник-министър на туризма на Република България за празнично слово. Уважаеми господи, в вас страната ни нямаше да бъде способна известна прекрасния аромат и красотата на Славената роза. Основната традиция на празникът на розата в град Карлово е доказателство, че най-красивото огромно цвете се нуждае не просто от невероятни грижи, а е от постоянство. Thank you.
Thank you.